Ти отиди при Добчо, мила. Ти отиди при Добчо. Теди отиди при Добчо, мила. Теди, дай му бот. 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 Теди. Бот. Ей, браво, мила, браво. Теди, направи бот, мила, на бот. Айде, милечка. Бот, бот, бот. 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 Гледай ги какво правят, бе. Гери, гледай ги какво правят. Айде, бот. Той обаче не позволява и на другите да носят шапки, не само на себе. Кампания антишапка. Айде, теди, бот, Добчо. Бот, Добчо. Айде, бот. Ще ви има документирани. И в нас като включих машинката да се опитам тук да му обера това пак рез. Целият беше в косми, аз също всички дрехи косми. Вот, топче. Церката си пробутвах, я да не са на... Ти трябва страна, дето е ръкова пуската. Не, си тръбукта. Ама и той е Мария Бел. Опасно, да. Мила, извинявай. И сега няма да ти го взема. Няма ми. Ей ти твоята част. Доби се по-хубаво. Извинявай се. Не, се боявай. Да едат група в двамата. Тук виж. Другото, когато се представи, да рече, ако да стана купия. В момента как ме събира.